Уважаеми госпожи и господа, за мен е изключително удоволствие да ви приветствам с добре дошли в най-стария културен институт на следосвобожденска България – Националната ни библиотека, носеща името на светите братя, свети свети Кирил и Методий, чието дело е сложило своя отпечатък не само върху развитието на България и славянството, но и върху развитието на цялата европейска цивилизация. За мен е чест, че имам още веднъж възможност да поздравя Българска академия на науките по повод 150-та годишнина от основаването на най-старата съвременна научна организация у нас. За втори път през тази седмица, именно благодарение на техните усилия, професионализъм, конструктивен диалог и съвместна работа с институции от страната и чужбина, българската общественост има възможност да се докосне до шедьоври от световната книжовна съкровищница на нашето минало. И днес, след Томичовия псалтир, да можем да се запознаем с историята и образците на черногорското печатане на кирилица. Щастлив съм да споделя с вас, че тази изложба е първата обща съвместна инициатива на България и Черна гора. След срещата ни с министър Богданович в историческата столица Цетине, на която договорихме да активизираме съвместната работа на държавите ни в подкрепа на развитието на междукултурните отношения и творческите индустрии. Днес в Министерството на културата се проведе и първото заседание на експертната работна група, която ще разработи нова програма с конкретни проекти, които двете ни министерства ще подкрепят и ще реализираме в партньорство с всички заинтересовани страни. Една от първите инициативи през 2020 е провеждането на 14-та среща на експертите от Югоизточна Европа по нематериално културно наследство под егидата на ЮНЕСКО. Убеден съм, че ползотворната размяна на опит и знания, създаването на нови партньорства по отношение на програми като Творческа Европа, Европа за гражданите, проекти за преводи в мрежата Традуки, както и сътрудничеството в областта на науката и взаимодействието между водещите академии в България и Черна гора, ще получат нов импулс за развитие и устойчивост. Случването на настоящата изложба Черногорското печатане на кирилица всъщност е още един чудесен пример за успехите на общата ни работа. Тя е израз на желанието на Българска академия на науките да разшири сътрудничество с Черногорската академия на науките. Надявам се, ще има и свое продължение, а именно отпечатването на Цетинския псалтир с последования от 15 век, който е с кирилски букви. Историска повезаност Бугарске и Црне Горе заснива се на сличном историском искуству и културној препознатљивости, што ће резултирати успостављање дипломатских веза изграђеним на обостраном поштовању и сарадњи још за време Црногорског суверена краља Николе. Историческите връзки между България и Черна гора и познаването им се дължи на една обща историческо преживяване и също така на културно познаване, което всъщност е довело до създаването на дипломатически връзки, които се основават на взаимно уважение и сътрудничество. Може да се каже още от времето на владичеството на суверена на Черна гора, крал Никола. И сличну генезу писменности и книжевне традиције у оба народа. Зато би се могло рећи да осјећај заједништва бугарског и црногорског народа почива на ономе што је есенција сваке културне и духовне препознатљивости, а то су језик, култура и писменост. Много сериозен факт, който определя тези взаимоотношения, е свързан в голяма степен с едни общи езикови корени, с един сходен генезис на книжовността, на литературната традиция на двете нации. Затова може да се каже, че усещането за единство между народите на България и на Черна гора всъщност се осланя на същината на всяко културно и духовно познаване, което всъщност е език, култура и книжовност. Действително е вълнуващо, че имаме една такава прекрасна изложба, която е по инициатива на нашия научен архив и на неговия ръководител професор Любенова, съвместно с Матица Черногорска, която да бъде посветена на 150-та годишнина на Българска академия на науките. Искам да благодаря специално на доцент Александрова, че помогна
за това тази изложба да се състои тук, в това свято място, което ние уважаваме изключително много и изобщо не ревнуваме, че е тук и че е посветена на 150 годишнината. Напротив, много се радваме, че в една такава институция ще има една изложба, която е посветена на нашата бележита годишнина.